корена ти е направен с супер изсветляващи, надолу ти е боядисано, нали така? Да. Какво трябва да очакваш в бъдеще с дълбокия корен? Сега изчистваме това нещо с римувъра, премахваме това натрупането, вкарваме натурален цвят в корена, който ще го направим така, че да прелива надолу много плавно. Това означава, че в бъдеще ето този корен ще ти лъска по този начин. Тоест, това ще виждаш след отмиване. Тук ще имаш един доста топъл цвят, а надолу ще ти е към бежово или към перлено. И ще имаш, как да ти кажа, ако няма това да те дразни, няма проблем да ти направя дълбоки корен. Представи си го ето това нещо. Да. Ще го търпиш ли в корена? Като съответно това ще прелива надолу, т.е. няма да седи така отсечено. Но когато сложим боя, тя ще се отмива. Да. Отмива ли се боята, се проявява фона на изсветляване. Въпреки че тук ти е доста по-светъл, в смисъл такъв, че тук ти е правилно с супер изсветляваща боя. Като цвят ще бъде по-тъмно. Например, зависи на коя височина на тона направим тъмният цвят. На ниво 5 като това ще бъде приглушено малко, нали? Не точно едно към едно, защото все пак част от цвета ще остане. Но ще доближава максимално ето това. Това е фон на изсветляване, който се проявява след измиване на боите. Ясно. А добре, тогава с блондора, примерно, ти някъде да разбирам, че до тук някъде ще го обезцветиш самия корен, Да. така че да не се покрива с това, което е вече. Сега, ако изсветляваме, т.е. ако държиш да ти си изсветли корена, да, ще изчистиме с ремувъра, след което на влажна коса ще ти нанеса на самия корен, като няма да засягаме тук. Тук ще сложим маска с pH 3. Това е идеята. Маската няма да позволи блондора да изсветлява тук в тази част. Да предпазим дължините. Да. И най-вероятно ще имаш една много лека граничка, която ще бъде много тънка. Аз ще се старая да е максимално, дори ако може и напълно да я няма. Но е важно да се знае, че може да имаш една лека граничка ето тук. Тя границата не ме притеснява толкова, колкото всъщност идеята е, нали, да ми остане косата. Тя за косата ще остане. Тук ще работим първо с ремувъра, второ, след това с обезцветяването, тук ще работим с много нисък процент активатор, което е много важно. Въпросът обаче, дали ти харесва русото, дали според тебе това е твоят цвят? Харесвам се, аз затова си обезцветих и косата, просто харесвам се, да. Харесва ти русото? Да. Не искаш да си тъмна? Не. Добре. Защото наистина просто пък с дълбокия корен трябва да мине доста време, докато... Трябва да мине година и половина. 2. Зависи как ти расте косата. Каквото кажеш, това правиме. Просто... Даваш ли само една минута? Давам. Една цигара от тези бързички. Давай една цигара и... Една цигара и идвам с решение. С решение, да. Една цигара време, след малко ще видим какво ще стане. Нали, в по-дългосрочен план, нали, ги мислим, защото не може да има естествено. една пък другия иначе, нали? Това трябва да си го направиш сметката, че направим ли дълбокия корен, мислиме за 2 години напред. Тоест това нещо ще се поддържа. След 2 години, грубо казано, обезцветяваш вече цялостно. Не имаш проблеми. Имаш време да мислиш. Сега веднъж беше обезцветяване на корена, нали, пак да си руса, втория вариант беше дълбокия корен, после пак на руса, после пак дълбок корен, сега пак на русо. Имаш време да мислиш, така че не се притеснявай. Времето е пред нас днес. Добре.
Готови ли сме? Да. Последно Последно обезцветяване. обезцветяваме. Да. Няма потъмняване. Няма. Добре. Няма, защото после изискам. Няма светло, тя ще се става времето все по-тъмна и по-тъмна и по-тъмна. И в един момент ще се озова с цялата тъмна коса и тук само светло. Като почна да се подстривам, нали, съответно. Да. Принципно вкараме ли дълбокия корен, това ти е, значи, аз ти обясних как го правя, по какъв начин, за да може максимално преливане. Защото другия начин е отгоре замитане. Се боядисало, да, така изглежда. Точно, т.е. имаш една рязка граница. Аз мога да го направя така, че да нямаш границата, но вече забравяме за изросяването и трябва да минат 2 години. За да може вече това нещо да порасне и да се изруси. С обезцветяване. С обезцветяване. Добре. Какво ще правим сега? Сега ще работим по много специфичен начин, защото тук имаме 2 неща. Първото нещо е, че след като сме нанесли ремувъра, сме измили няколко пъти и скалпът е супер чист. Това съответно ще има щипане. За да няма щипане, другото, което е, тя има и доста чувствителен скалп, което чист скалп плюс чувствителен скалп е оле майко. Трябва да се стараем максимално тя да не усети, че се работи върху косата. Тук в тази част трябва много да внимаваме, като за тази част ще работиме с ето тази маска. Когато тръгнем да нанасяме обезцветителя, първо не трябва да допираме до скалпа, второ трябва да нанасяме маска, за да не засягаме тази част, която е обезцветяваната, за да не се накъса косата. Тук в момента ще стане много бавно. Тоест ще работиме с обезцветяване, като ще използваме най-ниския активатор. Ще изчистим ето тази зона, след което ще пристъпим към цвета. Като най-вероятно ще има една много лека граница, която ще бъде по-добре да я има, отколкото нали, съответно да се скъса косата. Ще се стараем максимално да е малка границата и да не се вижда, но със сигурност ще има една лека граница. Защото застъпим ли обезцветената част, косама, има голяма вероятност да почне да се накъсва. Почваме и ще видим. Пак питам, обезцветяване? Да. Сигурно? Добре, почваме. Ще работиме с 7-тъмната на L'Oréal. С 1,8% активатор, 1 към 1,5. Така, слагаме това фолио, за да не закачаме другата коса. Като сега идва най-трудната част. Не трябва да допираме корена много, колкото си може по-далечко от корена. Придържаме, пъваме. Сега, тук ще оставим една граница, за да може тази граница после на връщане ще сложиме маската с PH3. Преди да нанесем на тази граница, тук ще нанесем от маската с PH3. По този начин ще стопираме да не засягаме тази част. В зоната на корена ще работим с Demi перманентна вода 0,12, перления цвят, плюс 0,32 бежовото. Като тук корена ще го работиме с, т.е. формулата ще бъде повече 0,12, защото имаме малко повече медно. Надолу, след като изчистихме краищата, те се оказаха, че са на ниво 10. Съответно, там ще работим 0,32 бежовото.